Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святи бессмертни, помилуй, помилуй нас. Фирма Сова ЕООД, извинявам се. Хотел Бурика, с управител Петър Казаков. Пак от Равногор. Нечо Куланев, естествено, кмета Попа и Даскала. Господин кмета на село Равногор. Нина Гранчарова от Плевен и нашия приятел Георги. Искам да ви кажа, че този човек е по-българен от много от нас, да знаете. И дай Боже, дай Боже да има повече такива хора, които да ни показват, че наистина сме много, че наистина има за какво да се гордим, че сме българи. Специални благодарности на Нинка и на Георги. Сега ще сменяме набора. Как без набора? За къде без набора, бе? Гости на хотел Бурика от Англия, Уелс, Шотландия, Германия, Швеция, Канада, Мексико, Бразилия и други. Мили приятели, бъдете живи и здрави! Нека да прибъде тази традиция, която само и единствено съществува тук, в това прекрасно местенце, това прекрасно село Равногор, специално за набора. Да се живи и здрави! Нищо, че няма казарма! Както е тръгнало, както е тръгнало тия нещо, управенци, май ще не оставят и без държава. Петя, знаеш какво викат? Има ли набор? Има ли набор? Има ли набор? Има! Брате, Бог да пази България, нас има ли ни, ще я има и не е. Нашите управници, дяволите да ги взимат. Бъдете живи и здрави, честит празник, след мъничко ще предложим. Спиц! Има ли набор? Има! Има ли набор? Има! На здраве! И продължаваме специално за всички жители на село Равногор.